Здравейте всички, ме гледате, аз съм Асен и това е първи епизод на една игра, която стана много известна напоследък, тя се казва Headball Online. Значи тя е подобна нещо като на Head Soccer, обаче героите са различни и е онлайн. Тоест, много български ютубери, Кристиан Танев, Павел Колев и други английски известни ютубери от гледат Sidemen там. И аз ги видях от там и играта много ми хареса. Аз съм играл вече, но реших да заснема епизод на ден, защото мисля, че се получи много добре. Ето, аз съм играл 10 победи, 4 загуби, 2 равенства. Те 4 загуби са от някои от приятелите, защото аз дадох някои приятели да играят, които още не бяха изпилирали за 2 година. Сега, Global Rank, на който имаш, съм 38 килима. Така, искам само нещо да видя. Но с по-шо го видя. Season Rank, 26 килима. Значи на 58 килима, 807. Добре, нека да изиграем матч. Ще играем в... ще опитаме да играем една игра в стар, защото не съм играл до сега. Тук ако победим, взимаме доста повече ресурси. Какви ресурси? Пари. Нямам се звука на играта да не е много мощен. Или нещо. Сега, small goal. Фризбол. И е това. Окей. Okay. You need to get extra power. Не, не успях да взема трети. Аз съм левия, добре. Почвам си когато съм левия. Оу, шит. Да, те са добри. И гол. Не се... Оле! Върнах му пауър топката. За малко да му влезе да върна. Не, тази брава. Карафа бе. Охо! This is how we're doing this shit game. Ще го оставим. Стоп! Удар! Четири на нова! Четири на една, да слажим с контента, да. Излизам! Удар! Спасяване! Спасяване! Още един удар! Е, града! Може скоро да очаквате двери с приятели петлина. Просто не е спирайно. Оу! Петлина! Това дали ще 6 на 2? Отбиване! Връщане! Охо! Охо! Той го вече беше невероятен. Просто няма да спомни пауър, ало 6 на 3. Няма да спомни пауър. Няма да спомни. Ало 6 на 4! Бягай. Да. 6 на 4. И взех много пари. Просто аз се спускам пари, бе. И ми пълно да нараства. И това. Още една игра. Кумер Коли пак е на една победа, 4 загуби. Добре. Така ще играем. Без пауър шутове. О, да, аз съм десния. Стига ви. О, каква е тази черна топка? Просто гол. Вкара. Ей, добре, бе. Това моите тактики, гадните. Нати. Нати. Дай бе. Хопа, 3 на 1. Опа, чакай, ще ми дадеш жут картон, не, да, ще ми дадеш жут картон. Шоп. 2 на 3 е моят човек, не се е кифи.
Оу, ревърс! Хубава ревърс пауъра, къде сменя местата. Айде, просто от въздуха, 5 на 3. Града. 5 на 4. 6 на 4, добре. Тая физиономия на Омики. Охо, сега аз направих нещо странно. Аз съм обувка и глава. Та игра обаче по хомпо. 7 на 5. Айде. Заминаваш се. Бум. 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 Good work. Абе, мокво. Не си мисли, че ще победиш. На кога ще рябе така, като викат good work, мисля, че ще победят. Искам да направя двуцифрен резултат за мен. Време. Уу, 10 минути. Много бове. Игра само с румънци, които са много. Търх един домат. Още една игра. И един се спал фен. Айде! Удар гол! Като отиде към него. Е, добре, бе. Прави, бе, кой ще това? Бум! Бум, ау. Ей, леко съм. Трябва. То си изхвърли паушата. Виждам другата. Не, не! Не, не, не! Може би ще допуснем първата загуба. Това ме поведе. Никой не ме повежда. Оле! Това за малко беше. Ох, котка. 4 си. Да, бе, бе. Чакам те. О! О! Бедно. Ударил го. 6 на 4. И тук беше. О, 6 на 5. Не е тук. Не го питам. Долен удар. О, шит. О, 7 на 5. Просто не смача. Скоро ще замърз. Член секунди ще замръзат топката. Прави бе. Губи за тази 2 точки и продължава да скифи. Айде, съм ниша си. Сега. Нека да направя дължи това, което иска. Значи, отбивам я и я замръзвам. А той разби и бе. Аз съм ниша за мен печеля. Още парички. Сега ще опитам нещо, което е доста лудо. Сега ще го видите. Значи е време да играем на Legend. Това ще е ужасно трудно и може би ще изхъбя половината от парите, които спечелих. Ще пробваме. Джеве купка. А, това е оня крето. О, знамето българско. Що се ве българско? Това е оня крето играхме и го победихме. Добре да е консумир. Що се ве бурсто на ни отзад? Защото ние сме домакините. Добре, съм леви. Това е некъде го играхме и го победихме на 5000. Има много пари. Съм резвам. Чуби да имам дезаминка. О! Не!
3-0. Добре, губиш 4-1, сипаш. Не, добре бе, добре бе, леп само, играй по... Поиграй до... 7-4. Не знам, ще бъдам всичко горе. Само е по 4. Само е по... Бум, 8-4. Бързо. Ай, 8-5. Оу, това е гол. Ужасно гол. Не, няма да го вкарам. 12-7 на Legend. Ще пари отият при мен. Беше на 19-ти да не се спасачите. Айде да играй, може една игра. Какво ще кажеш? Reject. Добре, бе. Добре, това ще е последната игра. 4 победи. Но това игра не е по-устройство, добре. Добре, съм десни. Това не е добре. Игра пак с чурмари. Там рубам се. Едно ладно. This is how you doing this. Аре, ала, бум. Качваме на високо. И там удар. Ей, спасяване. Удар. Спасяване, добре, бе. Оу, злобно. Това ще е много злобна топка. Оу, спасяване, добре. Той играе много добре. Първият също, който доста време играе добре. Оу, пратих и моят. Може ми падна бутове. Добре, как се пуе така? Не, го трябва да бъде. Имам още някакво. Да, падна бутовата. Отварям, запори. Не, стига! Ще погледаме малко тъмен екран. Засмей, само не засмей, че ще обърна. Айде, прати си, 4-3. Така, задържаш, задържаш, нали? Оу! Не! Уау! Това е доста добър. Айде, заминах се. Леденото е само ако вода да спра топката, да не ми вкара гол, така че другите не ми помагат особено. Моето по-добре си за спиране на гол, а не за вкарване. Така че... Оу, 6-5, връщам головете. Лък, абе. Абе, ти си лъки. Че им пове въобще. Айде, са отблизко! Не! Не, добре, добре. Бе, той сега ще го замръзат. Ще го замръзат. Айде, 6-6. Добре, само трябва сега да вкарам и да, да ми се замръза вратата и да се намаля и всичко да направя перфектно. Само трябва да вкарам гол. Оу! Замръзваме. Смалявам вратата. Късмет.
печеля. Е, така спре по наглия начин. Пет поредни победи. Сега съм само да видя. Никой не съм в глобал ранки вече. Добре, има много, които са пред мен. Добре, това само, защото са балканските страни. Момент сега. Нека да видя. Сини пени. Как се виждаше? Добре. 17173 четвърто място. А, има и от другите ни. Глобал ранг. 43 хлеба. И добре, джойнт 4 часа. Аз съм 4 часа хлеба. И добре, надявам се епизодът да ви харесва. Ако е така, може да го харесвате, да коментирате, да се абонирате. И ще видим следващия клип. До скоро.